спортист номер 8. Димитър Димитров, спортен клуб по бокс Перник. Димитър Димитров изпраща успешна 2018 година. Той се класира за четвъртфиналите на Европейското първенство по бокс за юноши старша възраст в Русия. Завоюва първо място на държавния личен шампионат за юноши старша възраст и на държавния личен и отборен шампионат и за Купа България в същата възрастова група. Стана трети на международния турнир Емил Жечев и на международен турнир по бокс в Румъния, клас А. Най-трудните състезания беше Европейското първенство, на което отпаднах, за съжаление, първа среща. Беше ми първо и просто малко прегорях преди мача и, нали, както се знае, опит, няма достатъчно опит още. Все пак първо Европейско първенство и се надявам другото Европейско да се представя по-добре. Наистина се постарах тази година и беше една успешна за мен. Костваше ми наистина много труд, много отдаване към спорта. Просто ми хареса, пленим още първата тренировка по бокс и реших да се развивам в тази сфера. Така открих себе си, открих нови приятели. Наистина ми изгради този спорт като цяло като човек. За цяло не само боксер и спортист, трябва да има много отдаване, много целеустременост и наистина така умее да се лишават доста неща. Номинирах двама боксери на нашия клуб, Митко Димитров и Калян Боянов. Защо? И двамата са участници на Европейското първенство по бокс, каквито не е имало от над 30 години в нашия град. Той е два пъти шампион на България. Малката странджа, това е международен турнир по бокс на Емил Жечев. Бронзов медалист. Бронзов медалист от турнир в Румъния. Една добра, добре започваща кариера за него. Като спортист, като човек, като мъж. И това е може би най-успешната за нашия клуб. Най-успешната, защото имаме, пак подчертавам, двама участника на Европейско първенство по бокс. Което е голям резултат за нашия град. Много голям. Календар още не е излезъл, се надявам. Митко е национален състезател, Калян Боянов е също национален състезател. Разчитаме, че ще се представят и ще продължат напред. Митко отива в младежи, Калян Боянов отива в юноши. И само да женат успехи и да славят себе си, града, и да станат истински мъже и победители. Искам да благодаря на всичките ми треньори за това, че ме поведоха по този път и се надявам да ги зарадвам с още много титли и успехи.